Казвам се Ивайло, родом съм от Бургас, от 20 години живея в София и имам слухова загуба от 14 годишен, като от няколко години чувам благодарение на нещо по-различно от слухови апарати, имам кохлеарни импланти на двете уши. Занимавам се в сферата на слухопротезирането от 15 години, като ролята, която основно върша е да помагам на колегите им по отношение на обучение, знания и компетентности. Тъй като имам намален слух, малко или много това ме насочи към тази професия. В периода, в който получавах за втори път слухови апарати, специалиста, с който работих, доста неща ме обясняваше. Аз имах интерес, следвах тогава, съответно фирмата тогава ме хареса и започнах работа. В България тази специалност липсва като образование. Фирмите, които доставят услугата, разчитат на вътрешно фирмено обучение. Много често всички големи фирми идват лектори отвън, обясняват на колегите. А в нашата фирма имаме насочено за всеки, който почва работа, повече от месец специализирано по програма обучение, което е смесено от програма от Швейцария, от Германия за теория и практика, след което няколко месеца имат менторство. Има най-различни фактори, които могат да предизвикат намаление на слуха. Слуховата загуба в световен мащаб е един от най-големите здравословни проблеми, в топ 10 влиза. Последните години процента от Световна здравна организация за хора, които имат намален слух, варира към повече. Доста хора страдат, като слухата загуба като проблем засяга всички възрасти. При някои хора се случва в последствие, след като вече са имали нормален слух, с различни причини се получава слухова загуба, а при някои е вродено. Буквално слуховата загуба като проблем засяга от бебета, новородени, до хора, които са столетници. Най-важното е това, което е най-хубаво и ни липсва в България. Редовно, дори да не изпитват проблеми хората, да се правят тест на слуха или в специализиран център като нашите, или да посетят уши-нос гърло. Моят съвет е поне един път годишно. За хората, които искат да се предпазят слуха като превенция, трябва да се предпазват от силен шум и не само силен шум и силни звуци. Когато изпитват опасения, хубаво е да се консултират или с уши-нос гърло, или да намерят фирма и да използват специализирани антифони. Всички компании, които са производители на слухови апарати в света, като цяло предлагат доста богата гама от решения от слухови апарати, но реално решенията се свеждат до три основни вида. Единия вид е апарат, който е стандартен. Той застава зад ушната мида и по отпечатък на ухото се произвежда индивидуален накрайник, нарича се отливка. Съответно това влиза в ухото и стабилизира това да не пада, за да не се изгуби. Другия вид, основно видове апарати, са апарати, които имат различна големина спрямо анатомията на ухото, спрямо слуховата загуба и спрямо начина на живот, като вътрешните, които ние наричаме индивидуални апарати, имат различен размер. Някои от тях, тези, които са най-малки, стигат до това да бъдат невидими за околните, защото застават изцяло в ушния канал и само човека, който ги носи, знае, че има апарати, околните не разбират. Като технологията при слуховите апарати от много години насам стремглаво расте, всяка година има по-добри и по-нови поколения. В индивидуалните вече имаме и апаратче, което е изработено от титаниев метал, така че дори да го изтърве човека и да го настъпи, не може да го щупи.
Най-важното при слуховите апарати е, когато се открие проблема, да се направи изследване, може в център, може при уши-нос гърло. Със сигурност е добре да премине консултация уши-нос гърло, за да просто да отстраним момента да няма нетретирана патология, освен слуховата загуба, и да се разбере начина на живот. Защото е една и съща слухова загуба на различни клиенти. Спрямо техния начин на живот има различни нужди за акустични ситуации, които да решаваме. И модерните слухови апарати имат страшно много програми и функции, като основните неща, които последните години са много ключови за клиентите, има Bluetooth връзка директно към телефона или към телевизора. Освен това да бъдат по-малки и невидими също така. Имаме апарати, които са напълно водоустойчиви. Човек може да влезе в басейна, даже да се изкъпе с тях. Не е препоръчително, но все пак може да го прави. И когато слуховите апарати вече не могат да помагат и слуха е изцяло намален, извън диапазона на най-мощните слухови апарати, вече се прави консултация с екип в болница. В България има няколко болници, които работят, и решението тогава е кохлеарни импланти. Като кохлеарни имплант се поставя хирургично, прави се операция, минава един период на възстановяване и след това се слага отвън на ухото нещо, което прилича на слухов апарат, но не е слухов апарат. Това прилича на апаратче и е аудиопроцесор, който се вижда отвън, а вътре в човека хирурга е поставил имплант и вече благодарение на този продукт, на кохлеарните импланти, хора, които напълно са загубили слуха си, могат отново да почнат да чуват и да са нормални членове на обществото. При някои хора още в първите седмици почва да се получава резултат на говор и чуване и да се адаптира, при други случаи може да отнеме месеци. При някои хора в самото начало са само звуци и с течение на адаптация почва да се изчиства и да чува говор и различните неща от света на звуците. При мен лично беше доста по-бавен процеса, но хубавата част е, че след като преминаха няколко месеца търпение и тренировки и настройки, вече чувам близко до нормалното. Желателно е поне първите месеци да се правят няколко пъти настройка, т.е. между 2-3 настройки първите месеци правят специалистите и екипите в болниците, като спрямо вече адаптацията в последствие може да не се налага, може да се налага един път годишно да се проверяват нещата. Когато правим изследване на възрастен в фирмата или когато той посети болница, има оборудван кабинет, където има апаратура аудиометър. Измерва се със слуха с помощта на слушалки, но при децата е малко по-специално, особено при по-малката възраст. Когато са най-малки бебитата, се правят различни изследвания в болницата, които са изследвания на реакция на мозъка. Тук при нас в възрастовата граница между 6 месеца и 2 години имаме визуално стимулирана аудиограма. С помощта на играчки детето се занимава в кабинета. Отстрани на него има поставени или монитори, или играчка. Подава му се звуци, които са по-силни в говорния диапазон, при което първо го обучаваме да видим, че чува звука и да погледне играчката. Впоследствие, вече когато се измерва слуха и то е концентриран в играчката и пусне само звук и го видим, че то се завърта главата, за да търси за наградата си, се разбира, че чува.
силата на звука, която чува човешкото ухо, варира като динамичен диапазон от 0 до 120 дБ, но звуци, които са над 85 дБ, могат да увредят трайно на нашите уши. Така че когато сме в дискотеки, на концерти или даже на много шумни булеварди или в шумно работно място, трябва да ползваме предпазни средства, за да се предпазим слуха. Нашето ухо се състои от 3 части и средното ухо е нещо, което е свързано с носа и гърлото, така че когато изпитваме грип, настинка, желателно да посещават кабинети, за да се направи изследване тимпанограма, което да покаже, дори когато няма болка, дали има някакъв риск, вече стартирал процес на възпаление в ухото, който е рисков да му направи увреждане. Слуховата загуба бих казал коварен проблем, защото при повечето хора настъпва постепенно, т.е. самите хора, които страдат от нея, минава между 5 и 7 години преди да разберат, че положението е станало по-сериозно и всъщност винаги първо околните почват да забелязват, като често карат хората да повтарят, усилват звука на телевизора, почват да се затрудняват да разбират говор, когато са на шумно място или в компания, или когато някой говори тихо или не говори с лицев контакт, също чува, но не разбира. И когато забележат такива хора, близки, приятели, роднини, колеги, е хубаво да ги насърчим да си направят тест на слуха. Не боли и съответно много по-рано ще се открие проблема. Колкото по-рано се открие проблема, толкова е по-добре, че когато се поставя решение от слухови апарати, човека по-лесно ще се адаптира и когато носи апаратите, не може да се гарантира, но това е най-сигурното нещо, че всъщност възстановяваме нормалния слух, близко до нормалния слух и мозъчните ни центрове за слуховия център работят и можем да очакваме, че слуховата загуба по-бавно ще се прогресира. Пожелавам на всички да бъдат здрави, да се пазят, най-вече здравето, да не се притесняват, когато искат да се правят изследване, защото е бързо, лесно се случва и това, което е най-хубавото, просто да не се притесняват, защото нещата са решени. Вярваме, че сме били полезни и с тази наша среща. Ако има въпроси и теми, които ви интересуват по-специално, винаги може да ни пишете на редакционния ни имейл или във Фейсбук страницата ни. Разделяме се до следващата седмица. Бъдете здрави!